И така, адвокат Силвия Петкова и адвокат Петър Славов са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Радвам се да ви видя. Не се радвам, че трябва да обсъждаме поредния случай и трагичен съболезнование още веднъж на семейството. И поредния случай, в който се замисляме едновременно за санкции, за закон и за нас самите като шофьори и като хора, които трябва да имаме някаква лична отговорност за това, което правим зад волана, застрашавайки своя живот и на другия срещу нас. Какво ви прави, понеже много се изговори по темата, какво ви прави най-силно впечатление? Кой е онзи въпрос, който първо ви изниква след всичко, което научихме и беше изнесено като информация? Адвокат Петкова. Първият въпрос, който възниква винаги, когато има подобна ситуация, а те в последно време като че ли започнаха да стават повече, въпреки предприетите уж законодателни мерки, които би следвало да намалят тези инциденти. Та първият въпрос, който възниква е тези законодателни мерки, всичките, които бяха предприемани години наред в поредица, правейки наказанията по-тежки и по-тежки, внасяйки повече рестриктивни мерки, това помогна ли? И всъщност въпросът е риторичен, защото очевидно не е помогнало, т.е. този подход очевидно не работи. И тук сме изправени пред другия въпрос. Какъв подход трябва да предприемем, за да може в крайна сметка веднъж завинаги този проблем да бъде решен? Адвокат Савов. Изключително ми е неприятно, че си говорим горе-долу същите неща, каквито си говорихме след предходен подобен инцидент с невинни жертви и като че ли даже чух онзи ден на едно изказване как обществото трябвало да се справи с проблема войната по пътищата. Ма не обществото е виновно. Виновна са една шепа самозабравили се джигити, очевидно като този, който за когото няма правила, няма закон за движение по пътищата. Той се изчита, че едва ли не лети над закона и си прави каквото иска. И тук какво да направи обществото? Обществото е избрало едни политици в Народното събрание, в управлението на държавата. Тяхна е задачата да се справят с този проблем. Тяхна е задачата при необходимост да променят закона. Тяхна е задачата да оправят инфраструктурата. Тук ви спирам и акцентирам на подхода, до който стигнахме с адвокат Петкова. Какъв да е подхода? Защото закона за движение по пътищата и тримата добре знаем. Колко десетки пъти вече е прекрояван? Може би трябва да си направя труда да ги преброя всичките промени, за да си дадем наистина ясна сметка колко много наистина е променен и пипан този закон. И нищо. Аз бих препоръчал просто да погледнем към европейския опит, защото не мога да разбера защо всеки път трябва в България да откриваме топлата вода едва ли не. Държави, които са постигнали така наречената стратегия нула, т.е. наистина да няма такива трагични инциденти по пътищата, са направили горе-долу три неща основни. Едното е инфраструктура, която наистина е такава, че гарантира безопасността при движението, дори при грешка на някой от участниците, той да не убие останалите участници в движението, което означава автомагистрали, разделяне с мантинела на платната за насрещно движение и движението в тази посока. Това е едно. На второ място, безспорно, законодателството трябва да е адекватно и трябва да има бързо приложение на санкции за именно ето такива джигити, както ние ги наричаме. Защото не може. От това, което излиза в момента, ние какво виждаме? Имаме някакъв младеж, който ония ден се снимал с една друга супер скъпа спортна кола, която потрошила в някакъв стълб. След това си купува чисто нова, още по-скъпа супер спортна кола, с която причинява този инцидент и никакви последици, нито от предишния инцидент, нито му отнета книжката, нито чуваме да е понесъл някакво наказание, изведнъж кат се сещат за него, че той, видите ли, преди това е бил добър познайник. Ама това не помага. Има ли проблем тук и в... Той трябваше да е без книжка. Продължавам мисълта на адвокат Славов. Той изброи всички събития от историята, записана в кат по отношение на този човек. Има ли проблем тогава в действията и в мерките, които е предприел наблюдаващия прокурор? И ви предлагам, преди да ми отговорите адвокат Петкова, да видим обобщението и по този въпрос, защото прокурорът, който го освободи срещу подписка, беше извикан при временно изпълняващия длъжността Борислав Сарафов. Да видим. Малко преди 12 часа на обяд обвинителят от Търново Йордан Кожухаров се яви за среща с изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов, за да се опита да обясни защо поискал мярка подписка за 24-годишния Начо Пантелеев. Делото няма експертиза и скоростта не може да бъде определена на този етап. Преди да излезе експертиза, ние не можем да обвържим това нарушение с скоростта, с която се е движила колата, даже не може да кажем каква е била тя. С
Според Кожухаров, нищо по делото не сочило, че Начо Пантелеев може да се укрие или напусне нелегално страната. А и шофьорската му книжка била отнета малко след катастрофата. Физически взета веднага след като става катастрофата, има издадено постановление за временно отнемане свидетелство му за управление на БПС. По-малко от 30 минути продължи срещата на Йордан Кожухаров с Борислав Сарафов, а след нея дойде и признанието. Той смята, че е следвало да се вземе мярка за отклонение, парична гаранция в случая. Това беше проблема, това беше, нали, може би, при мен е пропуска. Аз три пъти попитах разследващия, нали, какво имаме за това лице. Имаме ли нещо, нали, което да ни дава основание да вземем по-сериозна мярка? И той каза не, няма. Тоест полицията не е разполагала с такива данни. Да, господин Сарафов каза, ви трябваше да проверите. Съгласен съм с него. Кожухаров не каза дали съжалява, че поискал най-леката мярка за неотклонение за Начо Пантелеев. Аз си го поемам като отговорност. Един прокурор, когато взема решение, той го прави по вътрешно чтение. Разбира се, не може да е оправдание вътрешното решение да се вземаме каквото искаме решение. Като действащ прокурор, Кожухаров напомни, че не всичко публикувано в социалните мрежи има тежестта на доказателство в съда. Тези снимки, които са в Фейсбук с пистолет, оказа се, че е газов пистолет, нали? То се провери това нещо. На клиповете, в които се вижда скорост от над 260 км в час, не е доказано, че шофьор е именно Начо Пантелеев, каза още Йордан Кожухаров. И така, да влизаме, да разплитаме сега пък този казус с действията на наблюдаващия прокурор, който вече не е наблюдаващ, отстранен е. И тук адвокат Петкова спомена, уважаеми зрители, че и това не е редно, защото говори за вмешателство в независимостта на функционирането на правосъдната система. Въобще, в рамките на наказателния процес, прокуратурата, имам предвид конкретния прокурор и конкретния съдия, следва да бъдат независими от каквото и да било влияние. В случая обаче, ако това нещо се възприето като нарушение на разследването и се вземе като решение за своеобразно наказание отстраняването на този наблюдаващ прокурор, не звучи ли различно? Не бих казала. По-скоро звучи като заобикаляне на закона. Защото тук, в конкретния случай, прокурорът е преценил, че такава следва да бъде мярката за неотклонение. Той не прави преценката си въз основа, говорим да погледнато обективно, как би следвало да бъдат нещата. Прокурорът не прави преценката си субективно въз основа на някакви си свои лични възгледи. Той прави преценката си въз основа на конкретно събраните до момента по разследването доказателства въз основа на закона. Ако законът му казва, че за тези конкретно събрани доказателства той следва да предприеме тази мярка за неотклонение, той не би могъл да се отклони от това по простата причина, че ще се явим в ситуация, в която той нарушава закона. Конкретно по отношение на мерките за неотклонение, дали ще бъде подписка, дали ще бъде парична гаранция, домашен арест или задържане под стража, преценката се прави въз основа на няколко критерии. Първо, трябва да имаме обвиняем за престъпление, което се наказва с лишаване от свобода над една година. В случая имаме такова престъпление, защото минимумът тук е 5 години. Поне под тази квалификация за момента, която е дадена с причиняване на смърт по непредпазливост, без някакви квалифициращи признаци. Добре. Трябва да има също реална опасност обвиняемия да се укрие или да извърши което друго престъпление. Което прокурор казва, няма такава опасност. Обаче и нещо друго има, на което пропускаме. Самия наблюдаващ прокурор първоначално каза, че му отнето свидетелството за управление на МПС. Това се казва, че не е вярно. А той има абсолютно право. Да, между другото, това на времето се изпълни 2016 година в 43-я парламент. Аз съм го внасил. Това е член 69, там мисля, че беше от НПК, който казва, че прокурора може да отнеме свидетелството за правоуправление в такава ситуация. И това за мен е абсолютно първото, което и трябва да се направи. Докато, не е разбира се, докато се изясни въпроса за отговорността за вината на дееца, защото безспорно има починало лице и участник, който е причинителя. Оттам нататък вече се изяснява каква отговорност да понесе. Така че това е първото проблем. Второто за мен големия проблем е, че цялата административно-наказателна политика на държавата за пореден път виждаме как по отношение на пътно-транспортния травматизъм не работи. Защото тя е концентрирана изцяло върху глоби.
глоби с електронни фишове. Ето ви е ситуацията, в която този, ако е, това наистина се потвърди, онзи ден отнесъл стълб в населено място, вероятно карал отново с превишена скорост и никакви последици. Вие мислите ли, че човек, който може да си купи една супер скъпа спортна кола, да я щупи, три дена по-късно си е купил нова супер скъпа спортна кола, ще се притесни от 500 лева глоба? Ми това очевидно въобще не го интересува него и той ще си кара по абсолютно същия начин, докато не убие някого. Кажете ми само по отношение на отстраняването на наблюдаващия прокурор. Тук има ли единомислие с позицията на адвокат Петкова, че това нещо не бива да се случва? Аз тук ще се доверя на преценката на колегата, която е пеналист, но за мен, аз ви казах, има изключително смущаващи неща, които най-малкото се оказаха неверни в неговите изказвания. И след така това... че, а оттам знаете, в България главният прокурор практически може всяко дело да изземе от един прокурор и да го даде на друг. Въпросът е наистина да има конкретен резултат по това разследване. И по отношение на действията, които чухме и в обобщението на Илияна Шишкова, преди експертизата, казва наблюдаващия прокурор, вече отстранен, не може да се говори за скоростта. За книжката го изяснихме. Мярка за неотклонение, парична гаранция на база на това, което полицията е дала като данни на наблюдаващия прокурор. Ама вижте, като каза пак... да... Пак аз има... греших, че не проверих. Пак едно противоречие, ако позволите да вметна. Значи, как видяха, че пистолета, който държал на снимките, бил газов и го установили с поглед, а същевременно не могат да установят при тази катастрофа, при която колите са на хармоника, че е карано наистина с превишена скорост и то с много. Колко точно ще се установява, но очевидно е карането с превишена скорост. Така че ето ви пак несъответствие в неговите изказвания. Ориентираме се към финалните ви думи по отношение отново на начина, по който започнахме. Говорим, за пореден път си говорим тук в студиото. Набелязваме проблематиките, пробойните. Как обаче да ги решим? Закона, законотворците, те ли са на ход или нещо друго? Преди да отговоря на този въпрос, ще си позволя една много бърза корекция. Бързичко, по да. Отношение на отнемането на свидетелство за управление на МПС. В случая, за да може прокурора да отнеме това свидетелство, трябва да имаме обвиняемо лице. За да имаме обвиняемо лице, е необходимо да има достатъчно данни, че е извършено престъпление. Достатъчно данни, че е извършено престъпление имаме тогава, когато сме сигурни в достатъчна степен, не колкото за присъда, но колкото за обвинение, че този човек действително виновно, да по непредпазливост, но все пак виновно, е причинил пътно-транспортното происшествие поради нарушаване правилата за движение. Да, действително колите са с изключително сериозни щети, но без автотехническата експертиза, която да установи скоростта и механизма на причиняване на пътно-транспортното происшествие, не можем на 100% да сме сигурни, че точно този е виновният водач, а не другия, защото има немалко случаи, в които и починалия водач може да бъде причинител на пътно-транспортното происшествие. Колкото до мерките, действително, инфраструктурата, особено в тази част от страната в района на Велико Търново, е буквално кошмарна. Там няма случаи, в които... Точно така, промяна няма... в закона пак? Правилно поставени знаци. Защото там конкретно в този път има много разлика в пътните знаци и маркировката, която е на пътното платно. И ефективните бързи наказания. Ефективни, т.е. имам предвид такива, които се налагат и действително се изпълняват в рамките на много кратък срок. Това, което каза колегата Слава, защото когато едно наказателно постановление или електронен фиш бъдат връчени година-две по-късно след нарушението, ние не можем да говорим изобщо за лична превенция. Финални думи. Аз го казах, административно-наказателната политика, базирана само на електронни фишове и глоби, очевидно не работи. В този случай, ако на въпросното лице месец седмица или две седмици по-рано отнета книжката за този инцидент в Лясковец с стълба, за който става дума, той нямаше да причини този инцидент сега. И последното важно нещо, трябва и обучение. Т.е. инфраструктура, адекватни санкции и незабавни принудителни административни мерки срещу такива юнаци, в кавички, джигити на пътя. И обучение обаче, което също често се забравя. Виждаме колко е важно адекватното обучение на младите. Благодаря ви много за това гостуване и за този анализ. Продължаваме с